Здравейте, това е моят сървър на Minecraft. Ако искате да влезете, дал съм IP отдолу. И ето сега малко ще се поразходим. Ето там е банк, нещо като банка. Там са порталите. Така, тук на спауна има горе шоп. Ето го, това е шопа тук. Цялото е това. Много голям шоп. Така, спаун. Лараповете, ето ги. Фулт оцеляване, пиксел арт, пристанище. Гордо е хубав сервера. Влизат по доста хора, но сега е вече късно и няма никой. И ето тук са PvP-то. Там е Jump Event-а. Някоя вечер, като искам не го правя. Това е Jump Event-а. И влезете и забавлявайте. Това беше.